В рубриката днес отново поглеждаме към президентската надпревара в Съединените щати, която става все по-нажежена. Камала Харис печели номинацията на Демократическата партия за президент в понеделник, надделявайки във виртуално поименно гласуване, за да стане първата чернокожа жена и американка от азиатски произход, оглавяваща президентските избори на голяма политическа партия в Съединените щати. Очаква се Харис да приеме официално номинацията на Националната конвенция на Демократическата партия в Чикаго по-късно този месец. Междувременно, докато двамата опоненти, Тръмп и Харис, спорят относно евентуалния дебат помежду им през септември, избирателите стават все по-нетърпеливи да получат отговори на важните въпроси, които ги вълнуват. Главен асистент доктор Ивана Николова Димитрова, историк и преподавател в катедра Нова и съвременна история в Софийския университет, е при нас в студиото, за да коментираме кампанията в Съединените щати и историческите перспективи в нея. Здравейте, благодаря, че сте при нас. Добър ден. След няколко седмици на политически обрати и политически страсти в Съединените щати, как започва да изглежда надпреварата и как се разпределят шансовете? Кой е по-вероятният победител в президентските избори? Ами, първо трябва да кажа, че още е рано. Изборите са ноември месец, има два месеца до тогава. Те първо трябва да мине конвенцията на демократите. И проучванията са доста динамични. В последните социологически проучвания показват равенство. Тоест, още не знаем, нямаме ясен фаворит, но пък и предишни избори ни показаха, че социологическите проучвания не са винаги акуратни. Равенство, и то малко месеци преди изборите, какво ще реши в такъв случай над преварата? Какво може да обърне везните в едната или в другата посока? Ами, честно казано, тези избори всички очаквахме, че ще са доста скучни повторения на 2020 година, а се оказа, че са изпълнени с екшен, безпрецедентни случаи, като това кандидат да се откаже толкова късно в надпреварата. Обикновено началото на годината е момента за отказване на президент, който би могъл да се кандидатира, така че не смея да прогнозирам на този етап. А как гледат на Камала Харис избирателите на демократите? Като на продължение на Джо Байден или като на негова алтернатива? Ами, като за начало, мисля, че още сме в медения месец, затова и проучванията показват по-голяма подкрепа за Камала Харис, отколкото имаше Байден, тъй като тя е глътка въздух за демократите. Последните месеци, знаете, имиджа на Байден така доста пострада покрай неговото представяне на дебата с Тръмп и други негови интервюта и публични представения. Така че Харис идва в момент, в който демократите имаха нужда от нещо ново, но тя е както нещо ново, така и трябва да имаме предвид на фона на нейната кампания през 2020 година, доста е удеснила своите позиции, така че се е приближила до Байден, което е логично за национални избори, тъй като кандидатите обикновено търсят центъра. Все още се спекулира около името на кандидата за вице-президент на Харис. Как тази личност може да подкрепи кампанията и какво е нейното значение във вота? Ами, сега какво е значението е малко спорно да се каже. Повечето анализатори и историци реално не определят огромно значение на кандидатурата за вице-президент, ако тя е добра. Ако тя е лоша, това би могло да навреди. В случая Харис най-вероятно ще се презастрахова с своя избор на кандидат. В момента се въртат три имена, основно двама губернатори, един сенатор, като се говори за щати, които са ключови за демократите, като Пенсилвания, който може би е най-важният щат за демократите и за републиканците, като цяло това е най-важният оспорван щат в тези избори, тъй като предоставя много гласове в електоралната колегия, най-много от всички останали. Това е единият щат, за който става дума за губернатора на Пенсилвания Джош Шапиро, който е много популярен в щата си. И другия кандидат от значим за демократите щат е сенатор Марк Кери от Аризона. Аризона, който е граничен щат, т.е. тук ще се повдигне, може би ще се покаже по-голяма твърдост по въпроса за имиграцията, който е така уязвим за демократите в тези избори. Споменахте, че ако е добър кандидат, фигурата на вице-президента няма да е толкова впечатляваща и да повлияе на вота. Джей Ди Ванс тогава, като избор на Тръмп, какви сигнали изпраща?
Значи, аз лично бях изненадана от избор на Джей Ди Ванс, тъй като Тръмп вече сам по себе си е достатъчно крайен. А както казах, неговото ядро ще гласува за него, независимо кой е кандидата за вице-президент. Нямаше нужда да е човек, който е точно толкова крайен, колкото е той самия. И тук, например, през 2016 фигурата на Майк Пенс беше много умела за Тръмп, докато тук не съм толкова сигурна и даже в момента има слухове, че самия екип на Тръмп вече не е толкова сигурен в кандидатурата на Ванс, тъй като той в някои отношения даже е по-крайен от Тръмп, т.е. няма да привлече тези колебащи се гласоподаватели, които им трябват на републиканците. При вече все по-официалната, макар и неформално потвърдена номинация на Харис, на какво очаквате от тук нататък да заложат в кампаниите двете противните партии? Ами, републиканците сега са много интересни, поне за мен, а пък и за други анализатори, защото се колебаят. Те очевидно бяха подготвени за кампания срещу Байден, имаха си сценарии, нали, те да се покажат като силни, Байден като слабия и така нататък, но сега с Харис все още има колебания как да постъпят, като включително, нали, имаше скандалното интервю на Тръмп от миналата седмица, в който той полага някакво съмнение в нейния расов произход, което със сигурност не е успешна инициатива от страна на републиканците. Те първо те ще се ориентират как да противодействат срещу Харис. Една от стратегиите, които са подхванали, е да я обрисуват като крайно лява. Така че тук един вице-президент, който малко да я вкара в центъра, би било добре за нея. Докато самата Харис залага на хем на продължаване на добрите политики на Байден и ще видим как ще се опита да се разграничи от така по-непопулярните политики на Байден. Това те първа предстои. Все пак не трябва да забравяме, че за разлика от Доналд Тръмп, нейната кампания върви едва от няколко седмици, така че има време. Готови ли са Съединените щати за жена президент? Според мен, да. Тук президента на Хилари Клинтон стои, но при Хилари Клинтон за мен големия фактор в нейната загуба не беше, че е жена, а беше, че е самата тя. Самата тя носеше непопулярност със себе си, липсата на харизма, исторически мнението, което американците имат за нея, още от както времето, когато е била първа дама. Така че това не е задължително означава, че американците не са готови за жена. Мисля, че един успешен кандидат би могъл да се справи и сега времето ще покаже дали това ще е Камала Харис. Кои фактори имат най-голямо значение за избирателите в момента? В момента, безспорно, на първо място, както и в повечето избори, това е икономическата ситуация. Значи в Съединените щати, макар и инфлацията да не беше толкова голяма, колкото в някои страни в Европа, включително в България, цената на живота е по-скъп, докато приходите и всякакви доходи са стагнирали, така че американците реално не се чувстват много икономически сигурни в момента и това е най-основният фактор. Интересно е, че републиканците самостоятелно вкараха темата за нелегалната имиграция в това уравнение, тъй като Тръмп особено, но не само, той приравнява нелегалната имиграция към икономическата ситуация, пък и ръст на престъпността, така че това се превърна също в голяма тема тези избори. И въпросът е, че тук демократите, като партията, която управлява, са уязвими. Има ли външни фактори, които по някакъв начин могат да повлияят силно на вота в Съединените щати? По принцип трябва да имаме предвид, че външната политика рядко има своето отражение дори в президентските избори в Съединените щати. В случая, може би, темата, която ще повлияе, тя ще повлияе на ключови места, това е войната между Израел и Палестина. Какви политически и икономически промени можем да очакваме при победа на единия и на другия кандидат? Какво като политика се очертава или поне това, което дават като сигнали? Ако Харис победи, нали, най-вероятно ще видим продължение на политиката на Байден, особено когато става дума за външна политика, макар и тепърва да предстои да видим тя как ще се и дали ще се разграничи от Байден по отношение на Израел. Но по отношение на Европа можем да очакваме продължение на политиката на Байден. Колкото до Тръмп, това, което трябва да имаме предвид, е, че 2024 би била по-различно от 2016. През 2016 година той спечели, но нямаше екип, който да е подготвен, който да е идеологизиран по този начин, по който той самия е.
А сега вече са минали 8 години, той е променил партията. Кадрите в партията вече мислят като него, много повече отколкото преди 8 години. Така че той сега ще дойде с по-подготвен екип и може би ще има повече промени. Когато говорим за екип, отношенията на президента Байден с бизнес средите не са най-силните. Нито един високо поставен представител на администрацията му не идва от частните среди. От друга страна, Тръмп много ухажва така наречените бизнес акули, предприемачите също така, дори предприемачи от такива противоречиви сфери, като блокчейн технологиите. Видяхме как се появи на блокчейн конференцията миналата седмица. Докъде връзката с бизнеса може да се окаже решаващ елемент в изборите? Това е интересен въпрос, тъй като бизнеса търси някакъв предсказуем климат. Тоест, те биха били подготвени да подкрепят който и да от двата кандидата, стига това, и това би могло да служи на техните интереси. Така че масово бизнеса подкрепя и говори с двете партии. Нали, това не е случайно, но в случая и в двата кандидата нямаме някаква опасност за американския бизнес, така че... За отношенията на Съединените щати с Европа казахте, че не се очакват промени, но ми е интересно, личността на президента ли има по-голямо влияние в тези двустранни отношения или партийната му принадлежност? Тук историята показва ли някакви тенденции? В исторически план, в годините след Втората световна война, партийната принадлежност няма значение. Появява се един много дълбок консенсус в външната политика между републиканци и демократи. И те водят горе-долу една и съща политика към Европа. Това малко започна да се променя след 2016 година и избора на Тръмп. Тепърва ще видим това ново крило в републиканците, дали риториката му за Европа е само риторика или наистина ще има някакви промени. Какво значение за България имат изборите в Съединените щати? Отново, ако погледнем и назад към историята. Ами за България не бих казала, че имат толкова голямо значение. Нали, имат значение за България, колкото България е част от Европейския съюз и НАТО, разбира се. Регионално имат значение, но лично, конкретно за България не мисля, че ще окажат кой знае какво влияние. Кои са най-важните исторически уроци от изборите в съвременната история на Съединените щати? Мисля, че може би най-важното нещо, което днес си даваме сметка, е, че така имаше през 90-те години едно движение в науката, което беше, че едва ли не е дошъл края на историята, че либералната демокрация е спечелила и че вече няма какво да се променя. Но тенденциите сега дори в Съединените щати ни показват, че нещата не са точно така и можем да очакваме промени, дори когато не сме ги очаквали. Каква роля играят Съединените щати в съвременната история? Губят или, напротив, затвърждават позициите си? Ами за момента все още затвърждават позициите си, но сега зависи от тях самите какво ще предприемат от тук нататък. Но в перспектива виждаме, че може би малко или много света се променя и, нали, живеем в така наречения много полюсен свят и може би Съединените щати няма да имат това първенство, което имат до момента. Но зависи от тях самите, разбира се. Вие сте експерт и по Латинска Америка, поне в така проучване, научните ви интереси и проучвания сте засягали и въпроса за развитието на Латинска Америка. Какво е значението на изборите в Съединените щати за южната част на американските континенти? За южната част, разбира се, значението е доста по-голямо, особено когато се има предвид, че единия кандидат в лицето на Доналд Тръмп е изключително анти... Макар и той да не е настроен против правителствата на южноамериканските и централноамериканските държави, начина, по който той говори за бежанците и за мигрантите от тях, е толкова расистски и брутален, че, нали, това рефлектира върху отношенията на Съединените щати с Южна Америка. Как очаквате да се тълкуват един ден в историята събитията в американската политика от последната една година и най-вече това, което се разигра последните няколко месеца? Ами тази 2024 година със сигурност ще остане в историята, нали, освен че имахме опит за покушение срещу Тръмп, което се е случвало преди, но все пак не е нещо често.
нали, да не говорим, той е документиран, можем да го гледаме. Това е съвсем различно, това човек да чете за едно събитие. Това, че Байден се отказа толкова късно в надпреварата, нали, и на негово място дойде първата жена от афроамерикански происход и от южноазиатски происход. Това със сигурност, дори без да знаем резултата, още вече постави тези избори в историята. А дали това, което се развива на политическата сцена в Съединените щати, ще е голям фактор за бъдещето от тук нататък на изборните процеси? Точно тези промени, които наблюдаваме, особено в кандидат като Харис. Може би. Въпреки, че такива приказки имаше и за Барак Обама и видяхме какво се случи след Барак Обама. Нали, дойде една доста реакционна администрация в лицето на тази на Тръмп. Но пък, вижте, ако Тръмп спечели, това ще покаже, че неговото крило в републиканците е постоянно и перманентно. И това може би ще пътя напред за тази партия. И ще видим какво ще стане, защото все пак не всички републиканци са съгласни с политическите позиции на Тръмп, нали, които са по-националистки, по-десни и може би ще има разцепление. Има ли нужда американската политика от подмладяване? Безспорно. Мисля, че и самите американци показаха това с факта, че в първите 40 часа от кампанията на Харис дариха над 100 милиона долара. За нея вече е събрала около 300 милиона долара, което е безпрецедентно. И масово тези дарения идват от хора, които за първи път даряват пари за тази кампания. Така че това показва ентусиазма на хората за някой, който е по-млад. Много ви благодаря, доктор Николова, за този анализ. Предстоят наистина много интересни месеци до ноември. Ще се радвам пак да се виждаме в студиото, за да коментираме напредъка на предизборната кампания, а пък и резултатите след това. Благодаря. Благодаря.